Това, което смятам, че е изключително важно, когато даваме отчет за дейността си, че ние винаги се стараехме да откликнем на всяка една чисто човешка потребност. На хора, които са изпаднали в беда, хора, които се нуждаеха от подкрепа и тази подкрепа те получиха от партия ГЕРБ. Искам да благодаря на всички структури, които в ежедневните си контакти с хората успяха действително да формулират правилните предложения, за да бъдат одобрени от партия ГЕРБ, да помогнем на много хора, които се нуждаеха от лечение, да помогнем на тежката криза, която възникна след природното бедствие в село Бисер, в Перник и разбира се в други населени места, в които ние бяхме част от тази помощ, която тя беше видима, беше разбираема и получихме подкрепата на тези хора, които действително се нуждаеха от тази подкрепа. Искам само да спомена за село Бисер. Партия ГЕРБ даде 1 милион лева. Изградихме 34 къщи и тук искам специално да благодаря на общините Пловдив, Стара Загора, Бургас и Русе, които успяха да възстановят къщи, които хората се нуждаеха да могат да влязат отново в техния дом. Помогнахме на Перник с 1 милион, помогнахме на фонда за лечение на деца с над 1 200 000 и искам да ви кажа, че цялата сума, която партия ГЕРБ е дала и за възстановяване на православни храмове, на джамии и всичко, което сме направили заедно, е в размер на 8 777 000 лева.